Усмихни се, пак ще направим една снимка. Аз да се дотирам тук вече. Айде, ти тъче здраво, хайде се. Добре, няма значение, колкото можеш. Това те застани така да... Хайде. Да отвориш се. Така. То може да не излезе, че имам проблем с телефона. Така, браво. Хайде. Хайде. Малко, честно. Хайде, почвай. Добре, какво да свиря? Няма значение. Каквото знаеш. Едно нещо. Има ли проблем? Давай. Браво, браво. Те с маленки пръчета гледат. Дай нещо, което знаеш. Може да остави. Малко още. Само усмивката ти струва пари. Усмивката ти. Да, моите деца. Много си талантлива и трябва да не спираш да свириш. Телефонът ти звъни.